Ако си мислите, че ще пропуснем съботното ни пътешествие, грешите. Ще пътуваме и днес по света. Ето на кое вълшебно място отиваме отново. Siamo vetro sottile, siamo duri a morire, siamo fiori in un campo pieno di mine. Италия. Показваме ви я такава, каквато е. Не изстрадалата от COVID-19 Италия, а онази другата. Красивата, топла, уютна, романтична. Чакаща ни на онзи хълм, за да се влюбим. В нея, в онова розе на сгушената масичка по кълдерамената уличка. В онази цветна тераса. В Сицилия. Добре дошли в Таурмина. Всичко, което сякаш е създадено на земята, за да съблазнява очите, духа и въображението. Пише Мопасан за това градче, а ние изобщо няма да спорим. Всичко на главната пешеходна улица Корсо Умберто съблазнява. От канолите в китните ресторанти, през шоколада с лютичушки в джелатериите, до керамичните сувенири в малките магазинчета. Оскар Уайлд, Стайнбек, Труман Капоти и Александър Дюма са само част от големите имена, посещавали Таурмина. Коктейли тук са пили и очарователните София Лорен и Елизабет Тейлър. Нужни са ви още причини, за да посетите мястото? Даваме ви ги! Сърцето на Таурмина – античният театър. Построен е през 4 век преди Христа, а днес тук се изнасят концерти, представления и се провежда един от най-известните филмови фестивали. Фестивал, на който това лято Руши Вединлиев получи награда за най-добра мъжка роля за представянето си в 18% сиво. А гледката тук е 100% цветна. Таурмина в краката и вулканът Етна в далечината. И като споменахме Етна, не пропускайте да посетите малките винарни около вулкана. Италианско вино с аромат на кориандър, бял пипер и печен бадем. За още спиращи дъха гледки препоръчваме градините на Вила Комунале и разходка до близкия остров Изола Бела. А преди да си тръгнете, запечатайте момента с картина от художниците на площад 9 април. Защото има моменти, които трябва да се помнят.